сега? Кажи ми. Кой? Кой е сега? Кажи, кой иде пък? Сатана. Името на нашия Господ, живото и честите, дяволи, демони, сатана. Той прогонвам във вечните ловища. За ти царство, за силата и славата на Отца, Сината и Святия. Слава Тебе, Господи! А защо го пустиш? Не го пустих. Ти се пазариш. Не. А он те държа цяло време да видиш какви инвалид, да не можеш да водиш. Не можеш да движиш. Да ти кажем ли кога? Като е обетял на това време, ти дава богат. Като възгордял. Он те излъжал. И на мите тук цяло време го кудиш. Бог кажал, жената е покорна мъжа. Нищо повече. Ясно ти? Аз там за теб те заебала по-отдавна. Ти помня ли тук как ти жена?